Rapid KB представи най-големия зърнокомбайн клас Lexion 8900 TerraTrack по време на полева демонстрация в северозападна България. Машината беше оборудвана с новия драпер-хедер ConvioFlex с впечатляваща работна ширина от 15 метра и 30 см. В реални условия на жътва, при добиви между 800 и 900 кг от декар, комбайнът демонстрира висока производителност, прецизност и отлично качество на прибиране. Един от акцентите в демонстрацията беше новият ConvioFlex 1530. Благодарение на гъвкавата ножова греда, хедерът следва прецизно релефа на терена и работи максимално близо до почвата. Това осигурява минимални загуби на реколта и по-малко растителни остатъци, което е важно и за последващата почвообработка. По време на работа, машината поддържаше скорост от около 6 км в час, като същевременно новият радиален разпределител разпределяше равномерно нарязаната слама по цялата работна ширина на хедера. Сред най-новите технологии на комбайна е и сензорът Nutrimeter Grain. Това е мини-лаборатория, която извършва спектрален анализ на зърното в реално време. Операторът получава незабавна информация за влажността, съдържанието на протеин, маслеността и други важни показатели при различните култури. Lexion 8900 TerraTrack е оборудван и с пълния CMOS Automatic. Системата използва изкуствен интелект, за да анализира непрекъснато условията на работа и автоматично да настройва машината според избраната стратегия. Максимална производителност, максимална чистота на зърното или минимални загуби. Така, клас Lexion 8900 TerraTrack предлага оптимална ефективност, висока производителност и интелигентни технологии, които отговарят на изискванията на модерното земеделие.